Isidore de χώρα, ας ο Μίτκο, θα μπορούμε να πηγαίνουμε. Η Νέσκα, θα έρθω just να ζαμπήθηκε. Να μπες ένα ούτο προ. Έι τα κα, ας το πριτέπε. Как за гуще там беше пано. Боби Гемаста. Сега ще му дам неуясно. Мали, Боби, сега ти снимай. Е така, дай поднесеш, гледаш ли? Е така. Ще я хвана. Това беше атака в движение. Чакай, ела, ела. Остави телефона предния път, където го оставихме. Ей там. Ей там. Чай пак да му гласа към. Сутата на такъв комиш да забивате. Ще кажеш, че е по-лесно. Не пак, опитай се да забиваш. Колко не можеш. Ако виждате, трябва да съм начин да бъдам в движение. Да, да.
Палче нагоре и се абонирайте. Давай. Ядай аз, дай аз. Скивай!